Здравейте, в това видео ще ви покажа как протича една моя тренировка за гърди. Така, тук започваме с стандартната загрявка. Първо загряваме врата, след това преминаваме към китки. Хубаво загрявайте китките, защото ни предстоят тежки и бутащи упражнения. И никой не иска излишни травми и контузии. Тук преминаваме към лактите. Загрявайте хубаво лакти, китки, както сега ще видите, и рамене. Загрявката може би е една от най-важната част от цялата тренировка, понеже тя ни предпазва от контузии и ни позволява да тренираме по-дълго време и както и да се напълваме с по-големи тежести в тренировката. А както знаете, това да тренираме колкото се може по-тежко и до отказ причинява мускулния растеж в нашето тяло. Така, тук загряваме ректорите и гърба, защото трябва да са подготвени при лежанката. Тук започвам с допълнителна тежест да загрявам. Отново преминаваме към рамене. Тук загрявам и бицепса, защото бицепсът участва в бутащите движения, като неговата функция е да стабилизира в негативната част на движението, т.е. в спускането надолу. Така, тук загрявам градите с лицеви. Всеки си преценява колко лицеви да направи. Но само да ви кажа, гледайте с загрявката да не изтощите самия мускул, защото после може и да не успеете да си направите работните серии и плана, който сте си поставили. Така, аз тук преминах вече към първото ми базово упражнение, а това е лежанката с лост. Аз си я харесвам, понеже тя е доста добро упражнение за изграждане на сила. Така, тук си преминавам постепенно и си покачвам постепенно килограмите, като правя определена бройка повторения, колкото си преценя аз, и подготвям самия мускул, така казвам, обработвам го в самото движение. Така, тук започвам първата си работна серия с 110 кг и правя 8 повторения. В тази тренировка съм преценил, че трябва да правя на базовите упражнения малко повече повторения, като в други тренировки правя по малко повторения, даже понякога правя и от 1 до 4, в зависимост от това какво целя. Дали целя с тази тренировка да работи повече върху силата. Тук се опитвам да направя по-добър mind-muscle connection и да напомпя повече самите гърди. Затова правя повече повторения. Добре е да ги разнообразявате. Самите тренировки да не са винаги еднакви, защото накрая ще стигнете в един застой, от който няма измъкване и няма да можете да прогресирате за напред, а и прогресът ще се забави сравнително много. Трябва да се научите да слушате тялото си и да знаете кога, как и колко да му поднесете на самото тяло, за да може да се възстанови и да изгражда мускулна маса, в същото време да изграждате сила и да не стоите твърде дълго време в застой. Така направих 3 тежки серии. Също така в момента видяхте как направих с 80 кг една серия и сега довършвам 5 серия с това са 50 кг, с които правя къси повторения до отказ и целя да напомпя самия мускул и да го напълня с кръв. Така, тук преминавам на горна лежанка с лост. По принцип я правя с дъмбели, но в някои тренировки си разнообразявам. Или правя горна лежанка с лост, или правя машина за горната част на градите. Като е хубаво, както ви казах, да имате разнообразни тренировки, не всеки път да правите едно и също, защото точно това ще ви спъва прогрес, както го обясних, да не се повтарям повече. Така, тук съм сложил 70 кг на лоста и правя работна серия, мисля, че до 12 повторения, което е добре, защото горната част на гърдите е второ упражнение, второстепенно, и тук е хубаво да се направят малко повече повторения,
а не да се правят малки повторения, защото не можем да акцентираме хубаво горната част на гърдите с малко повторения. Целта ми е да правя по 5 серии на упражнения, от които 3 да са по-тежки серии и останалите 2 да са по-леки, като последната винаги трябва да е с най-леко. И така си подсигурявам, че формата ми ще е абсолютно перфектна и ще мога да причиня достатъчно голяма хипертрофия върху тялото си. Така, тук преминавам на четвърта серия и правя с 50 кг, както виждате, бавно и контролирано. Бавно спускам надолу, задържам и експлозивно избутвам нагоре. Това се прави с цел по-добра хипертрофия и изграждане на по-голяма експлозивност в самото движение. Така и тук преминавам вече на последната серия, която съм сложил най-тежко. Сложил съм 90 кг за 6 повторения. Това го правя с цел, когато е най-изморен мускула, в най-трудната фаза да мога да дигам колкото се може по-тежко, понеже така си гарантирам за следващия път, когато се възстановя на 100%, че ще дигам по-тежко и ще съм прогресирал с една идея повече. Така тук минавам на долна лежанка с лост, правя една серия с 100 кг, след това правя с 90 кг, защото 100 са ми доста тежки и усещам, че вече съм се изморил достатъчно от предходните упражнения и серии. Както виждате, направихме средна част на гредата, след това направихме горна и в момента правим долна за трето упражнение. Някои хора започват първо с горната част, но аз главно си толерирам само лежанката и затова си започвам с лежанка, но не искам да ставам най-силен и да прогресирам най-много, защото съм разбрал, че тя е най-доброто упражнение за гърди, лично според мен, за натурални атлети и натурално трениращи. Вече когато си на зоб, нещата стават коренно различни и така, няма да навлизам в подробности. Тук правя предпоследна серия, вече с по-леко, с 50 кг и я правя до отказ. Ето и тук вече сме на последната серия, тук просто помпя за последната серия и искам да успея да фалирам, буквално да стигна до отказ и да изтоща всяка една фибра в гредата. И точно по този начин мисля, че се получи доста добре и даже надмина очакванията ми, които си бях поставил за тази тренировка. Така и тук преминаваме към последното ни упражнение за гърди в тази тренировка и това е флайс на пек-дек машина. По принцип предпочитам флайса да е с кабели, но в този фитнес, това не е моят фитнес, в който си тренирам аз. По принцип в този фитнес нямаше два скрипеца успоредни и затова имам само тази алтернатива, като можех да правя и флай с дъмбели, но него избягвам да го правя, защото е малко по-опасен и по-лесно може да се контузиш. Така че тук преминавам към втората серия. Тук правим само 2 работни серии, като се стремим да стигнем до отказа, защото това движение е коренно различно за самата гърда и е хубаво да успеем да акцентираме върху него точно както си трябва, без да скатаваме нито едно от повторенията. Затова тук гледам и се стремя да го правя контролирано, с колкото се може по-добра форма, като сте изпъчили гърдите напред и отпред стягате колкото можете. Така си гарантирате, че имате пълен обхват на движение, долната фаза на движението в най-разтегнато положение и в горната, където правите най-добра контракция. Те искам само да добавя, ако ви е харесало това видео и искате още подобно съдържание,
Последвайте ме, харесайте видеото и коментирайте отдолу дали ви е харесало. Довиждане!